Дигайте си тука багажите. Старт! Така. Пирени вливања треба се направат. И стармакме пари. Давай, жули. Човека моја лоше. Не мога се справи сам. Кадмо, няма докат не те отдадат. Това спецзащите му викат. Нарочито даваме. Кой иска и още? Къде ли бе, майка? Айде! Има човек тук, бе! Що си излагате? На къде? Майко. Стоп, това няма за работа. Край! Кой е пил?